И здравейте, приятели! Аз съм типа сбъра Web Nexus, Хлеб Nexus, Nix909 или Nix, както искате да ме наричате. И това е епизод на Slime Rancher. Ще лагва, когато много няма да има повече. Тук виждате много слаймове. На секунда. И вече си имаме една. Options. Аудио ще намали много. Музиката няма да намаляме. Сега, Slime Farm, това е първия. Кво така гърми бе, боже бе. Ще се казва YouTube. YouTube World. Опа. Да, така. Play. Тия кабун слаймовете и малко гърмят. Та игра най-вероятно знаете за какво се разказва, но ако не знаете, кракната ми, ако питате. В тази игра ти се отглеждаш слаймове, продаваш тяхните така наречени изпражнения за други неща. Така, започваме. Първо виждате какво ни пуска. Ето тази клетка, тук се отглеждат слаймове, ако не знаете. С десния бутон се засмуква. Моята е кракната, отново казвам игра, съжалявам, заби. Съжалявам, малко заби. А, оправи се. Така. Това са кокошки, те ще ми трябват. Тия пинк слаймовете ядат абсолютно всичко. От до. В смисъл, няма така да ядат каквото... Ядат абсолютно всичко. Само това ми трябва да знаете. Ето тук се отглеждаме слаймове, но за тях трябва храна. Точно така, трябва и много храна. Затова първото нещо, което правите, което повечето не правят. Тук може да направите за слаймове, гардени ферми, кооп за кокошки, силу за сторич, инцидентор да гориш някакви айтеми, помп за вода. Сега, не знам защо повече не го правят, но винаги второ се взима гарден, което е градина за храна. Там може да слагате каквото искате. Аз взимам карот, например. Бум! И след известно време това се увеличава. И никога не си взимайте много слаймове, ще взема още два и ще видите какво правя. Ще ви покажа каква е моята техника. Не, както да, 4 полезни са. Също така, лайнатенс им се казват портове. Малко не сме звучи лайна, но... Както да. Този епизод ще е горе от 20 минути. Ако бързо се качва и не лагва толкова много в клиповете, ще има повече. Ако лагва, ще има по-порядко. И също така, мисля между още една игра. На нея също може би ще снимам клипове. Мисля Slime Rancher, ако обработвам бързо, да е ежедневна поредица, дейли поредица. Сега, вижте какво правя. Ние сме ден едно, нали? Влизам си във фермата, 11 часа сутринта на обед. Sleep Unital Morning и става втори ден след известно време. Така, Return to Ranch. Ку-ку-ку, има едно нещо. Така, сега събираме всички моркови. Всеки ден пръстат морковите във фермичките. И ние... Ето, 19 моркова, преостатъчни са ни, за да нахраним много... Защо са гладни? Опа, аз съм на... Им събираме лайната. Изпражнението. Живете про... Така. Ето така малко храна, да имат какво да ядат, защото това е едно от най-важните. Ако ядат и имаме пари, те имат храна. Ето, 12, така. Време е да продадем малко за пари. Ето така печелим.
156. Първото ще ви кажа какво се прави, за да имате хубава градина. Първото нещо, което събирате, е хайдлаутс, за да не изкачат и да имате повече. Второто е плорт колектор, което е много важно. След това, след това трябва да им вземите Music Box, защото понякога им помага да създават повече спортове, така да се нарече. След това AirNet, то не позволява на каквото и да е да лети, каквото и да е да излиза. И след това, ако искате Solar Shield, е за различни, ще ви обяснявам с времето видове. И Outfeeder, той не го препоръчвам, но ако искате да ви апгрейднато на фул, си го вземете. Така. И тъпото е, че трябва да уберете... И тъпото е, че постоянно трябва да ги взимам, защото иначе докато правя едно 8 слайма, мисля, че са преостатъчни. За сега. Ето ви храна. Така. Много и ядат, между другото. Също така, сега ще ви покажа Slimepedia, мисля, че беше. Добре. Както идете тук да си фармят, аз ще вляза да поспа още един ден. И ето така се фарми, смисъл моркови. После има едни неща, които ще ви покажа, може би, следващия епизод. Най-вероятно. Има бъгове също така в тази игра, ще ви я покажа. Ще ви ги покажа. Така. Защо е толкова малко морков? Както ти? Ей, ти! Какво си избягал? Ма че, искам да ви кажа, че тия слаймове са много неблагодарни. Има и други слаймове, които са тар слаймове. Те ядат... те се получават като някакъв слайм, изеде порта на друг и отново изеде на още един и така се получава тар, което яде си всичко. Сега отиваме да търсим други неща. Ето това са малинки, аз така ги поне им казвам. Кокошки за сега не ми трябват, не ми трябва нищо тук. Искам да намеря едно нещо, което според мен е много важно, една репичка. Тя е за ето този. Дава ти две. Но се... Ето, видяхте ли? Тук що той изяди всъщност един този червен, розовия пинка изяди. Ето! В смисъл, ето тия сините като розов ги изяде. Става розов с шипове и като го храниш с каквото и да е, му дават... тук анархия ли бе? И се получават... Абе, схващам ми идеята. Получават са... Хербити ли, как бяха, не се сещам. Стони Хен, няма да го барам, защото не ме кефи Стони Хен. Мисля, че гледах на един ютубър Notings TV, че един ден беше написал, ако даваме на дебелите, смисъл има ни по-дебели, които ни дават... Не, защо нямам ковчезия съдъци. Ако даваме на големите, по-девелите, така го наречем, слаймове, ни дават ключове, защото има едни на специални места сложени. Ето този, например. Ако му давам храна, ще ми даде ключ. Той па яде месо. Да, котенцата ядат месо, но котенцата, ето тези, много са сладички, тая игра, ето, това го е изяло. Котенцата могат да, смисъл, ако ето тези изядат порта на котенцата, стават такива котенца, което като ги храниш с зеленчуци ти дава и от портовете на котенцата, което е много скъпо. Сега ще ви покажа за какво говоря. Къде
Стигнах до доста голям ден, 33-ти ден стигнах на тази игра. Доста успокояващо, кара те да чувстваш, спокойствието вътре в себе си. Мятам да стигнем ден 5 и да се приключваме. Смисъл, трябва да съберем доста портове, за да си апгрейдваме това. Порт, кога се апгрейдна на High Walls, най-вероятно... Щом се апгрейдна на High Walls и взема порт колектор, ще ги... ще събера много от тях. Ето тук ще събера, защото те сега, ако са гладни, ще се бунтуват, качат се един върху друг и се излизат бегалци. Добре, High Walls, мисля, че сега ще го поръчаме. High Walls, прочест. Така, сега това... Не им позволява толкова много да излизат от тук. Сега трябва да съберем само още 500 пари. Само още 500 пари. И ще... И ще го апгрейдим на Port Collector, което означава, че ще мога да събера много тук и то автоматично ще ми събира портовете им. Да, има доста видове слаймове, тия розовите ядат всички други слаймове, което е малко карибалско. Така, Activate. Влизаме Sleep Unital Morning. Ден 6-ти, а 4-ти ден, аз гледам часа 6 часа. Така. Да имат какво да дадат. Значи, ето какво ще направя. Там две са ферми. Тук това ще е за кокошки. Това отново също ще е за ферми. Ето това тук. Ето тук ще има само за ферми, тъй като те са много важни. Тоест, това ще там са ферми за кокошки, тук са ферми за слаймове. Доста. Така ли му смисъл? Оф, я направо да ги събера смисъл. Няма какво тук да се мъча. Я ще ги... Искам плоротове, сега лагва заради множеството им. Количеството и аз множеството им. О, съм спаднала е цената обаче. Хапнали са ги. По едно време спадат доста цените на всичко. После може да си купуваме джетпак, което е супер яко. Аз в моя World има. Имам доста пари, между другото печеля, в смисъл... Доста пари са печеля. Да, като цялата тази игра е много успокояваща, кара ви да се радвате. Е, ако дойде един тар, което е това дете, яде всичко, изяде вашите същества, децата си го отглеждат, тогава ще саднете доста здраво. Аз няколко пъти саднах. Заради това... Вече са влизали, но просто са нервиш, дразнеш, защото тия пинковете много обичат явно да... Няма много обичат да ядат. Своите хора и затова. Така, пичове, хапвайте още моркови, искам... Знаете какво искам. Искам портовете, искам едната.
Чомп. Сега ще ги гледаме как ядат. Най-драно. Добре. А, тия се целуват. Шш! Без секс тука. Ти... Добре, че там. Извинявай, извинявай! Имах това предвид! Не исках да те изпратя там. А, ето, върни се, но ви за... забранявам за такива неща, все пак снимам. Трябва да сложа една точка 18. Айде, това ще е последния ден, който спа и най-вероятно след малко ще свърша клипа. Може би по 5 дни или по 10, по-бързо да направим дни. По-бързо да правим дни. Така. Съжалявам, че спамя. Яш тебе! Виж го! Добре, има храна тук. И... той стои и гледа я, не я яде и някакви други я изяждат. Смисъл. Е, че... кюберитата. Кюбери, някакво такова. Бяха. Моля се са по 10, за да взема Outport Collector. По 7. Също така, колкото по-често продавате, толкова повече цената ще спада. Затова като продавате, гледайте да имате 15-20. Е, сега взема... мисля да се взема Port Collector преди да свърша с епизода. И това да бъде за сега. В началото е доста трудно да се развиеш. Ей, яш бе! А, хапна, момчето. В началото е доста скучно, докато направиш на фермите, но после идва други видове и... в смисъл, после има други видове, слаймове, има... после ще правим експерименти след време. О, съндък. Само ще ги разкарам тя. Довиждане! Знам, че можете да летите. Вярвам ви. Морков! Сериозно? След толкова време един шибан морков. О, още един. Довиждане! Теп, не те искам! Хапнал си нещо. Еми, добре. Един Rockport. Няма да откажа. Само не тя ще го... ще го изедат, че ще направят бели. Така. Най-вероятно това ще бъде за епизода и сега го купувам. И... искам да ви кажа, ако искате да има по-често, ако искате да има дейли на това, коментирайте, кажете ми. Няма да игра без вас този World. Смисъл само на... ще... само на клипове ще го правя. Така че да. Това беше от мен. Аз бях Тима Сбъра, Web Nexus, Хляб Nexus, Хлеб Nexus. Никс 909 и Никс. Много клипа да ви е харесал. И до скоро. Свен една секунда. Това ще... как се снима в тази? Как се? Да, това беше. И до скоро.